Днес ще сменяме ето тези клапи на панелите на багажниците на Туризмо. Имахме малко поражения по тях. Ако се налага да ги сменяте или самите клапи вървят трудно, тъй като когато вървят трудно, хората ги отварят, хващат ги, започват да усукват и ги тюпят. Това, което трябва да направим при смяната, новите клапи, тези са от Турция, тези са оригинални, макар че имаме и от оригиналните малко запълващи. Сега, първо трябва да свалите плафона. Вие си мислите, че можете да свалите тази клапа без да свалите плафона и да поразите нещо по лицевата част. Трябва да го свалите. Когато го свалите, махате ето това капаче. Това капаче, което виждате. Полека с една отверка, зъбчетата бутвате и излиза. Когато излезе, задната част държи като цяло клапата. Оригиналните държат в едната страна, от другата страна се нанизват на едни канали, а тези, които сме взели, изцяло отляво и отдясно държат двете клапички, които са. Така, когато извадим капачето, полека натискаме с една отверка така отвътре навън, заклинваме ето тези зъбчета, натискаме и вадим полека, без да ги щупим. Така, това, което трябва да направим е периферията на отвора, на ето този отвор, да я пристържим малко, значи използваме една малко по-едра шкурка и след това една финна шкурка, за да заглади, тъй като клапите имат може би някаква десета от милиметъра, може би по-големи са, затова се налага леко да дръпнем периферията и вече тази клапа се върти съвсем свободно, без никакво усилие. И така, значи това е, но задължително плафона трябва да слезе, иначе без да го извадите няма как да свалите клапите без да похабите нещо.